Санчо, миличък, отивам на пазар, докато пазарувам, искам да измиеш чиниите, да изхвърлиш букулка и да пуснеш пералня. Абе, я ми показвай тия пълзи, че ще дойдам ти щупа пръстите. Добре, добре. А така, и аз те обичам. Айде, чао. Ало, братовче, дек е мал. Ело бързо ми помогни, трябва да чистим у нас. Асаде, тука съм. Влизай. Куп ставах, Асаде. Кай сега какво трябва да правим? Айди ходи бързо да измеш чините, да свърлиш баклуко и пералната да пуснеш. Добре, бате, а колко плащаш? Какво пари, бе? Нали сме братовче, я да бегал тука. За последен път ти вършим работата, я. Хасанчо, какво гледаш ти, бе? Гледам новите епизоди на Невероятният свят на Гъмбол. Всеки делничен ден от 18.45 по Cartoon Network. Добре, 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 гледай си. Аз те питам теб. Кой ти помогна за всичко? Защото ти обикновено нищо не вършиш. Ами... Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващият епизод на Bus Driver Simulator. Преди да започнем с този клип, ако все още не сте разбрали, от 1 април всеки делничен ден от 18.45 по Cartoon Network ще има нови епизоди на Невероятният свят на Гъмбол. Също така, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Сега си избирам ето този маршрут и започваме! Палим двигателят, пускаме ръчната, потегляме, нека си пуснем и светлините, ето така. И веднага до нас е първата спирка, нека видим колко хора ще се качат. Няма що, само един човек и то като гледаме пиян май. Няма значение, човека си плаща, ние продължаваме напред. И да се надявам, че на следващата спирка ще има повече хора. Между другото, отнеми близо половин час да подкарам този рейс. Защото последно играх играта преди доста дълго време и не си спомнях контролите. Чакайте, че ще се ударим в този. Доколкото помня, при удар ни вземаше доста пари, затова трябва да бъда много внимателен. Освен това, нямам никаква идея защо рейсът ми е автоматик, като аз го включих на ръчни скорости. Оле-ле, полицейска кола до нас. Мога ли да я изпреваря? Хайде, хайде по-бързо. Този пред мен се бави. Пуснал съм гъста и скоростта на рейсчето почти не пада. Оле-ле, добре. Имаме доста стабилна инерция и затова трябва да внимавам. Този завива, което е страхотно, но... Пред мен се появи някакво такси Лада, което предполагам ще бъде бавничко. Окей, ние стигнахме на следващата спирка. Ето така, отбиваме. Отваряме и двете врати този път и чакаме клиентите да се качат. Готови са, можем да потегляме. Уоу! Вече имам 160 кинта. Аз обаче си тръгнах твърде рано и ме глобиха с 50 кинта, което не е хубаво. Значи трябва да чакам. Ох, колко мрази да ме хваща червено. Добре! Мръсна газ да изпреварим полицейската кола. Ще успея ли? Тези набират по-бързо от мен. Ей, намалете малко, ме карате над ограничението. Вие гадни полицаи, аз карам с 80 и не мога да ви настигна. Леле мале, той намали заради пешеходната пътека. Yes, издухах го. Тъй, ето че стигнахме до следващата спирка. И тук трябва да чакам до последно, за да не ме глобяват. Отбиваме. Чакайте бе, къде тръгнахте, ще ви прегазя. Така, отваряме предната врата този път. И... 4 пътника, супер. 96 кинта. Найс!
И тъй като остават 2 минути, просто ще изчакам да минат. Плюс това и светофарът пред мен е на червено, тъй че няма нужда да бързам. Въй, изчаках се. Потеглям. Тъкмо светна и зелено. Надявам се да не ме губят този път. Добре, няма никаква глоба. Страхотно. Охо, тук сме надясно. Ето така. Имаме още няколко спирки. Ух, чакайте, че карам извън пътя. Ето я следващата спирка, която е на пътя. Няма и отбивка дори. Така. Качвайте се, милички. Само двама сте за жалост. Тази чака да я отворя задната врата. Айде, готово, милейди. Остава една минута, но мисля, че мога да потеглям. Натявам се. Сега ще разберем. Да, нямаме проблеми. Сега ни очаква една дълга права, на която мога да настъпя гъста до край. Оле-ле, тази лада защо е паркирана отстрани в храстите? Въй, какви хора има. Ей, спирката! Мале, спрях ли на време? Ами да, но има нещо бяло отстрани, което свети. Никаква идея какво е. Газ до дупка, защото ще закъснея пък за следващата. Аз си мисля, че само 2 спирки ми остават, а то са били доста. Нищо да е по-хубаво за мен, ще има повече пари. Ето тук е училището, ако не се лъжа, точно така. Чакайте да намаля. Така. Оп. Точно. Хайде, милички. Слизайте. А така. Чудесни сте. Продължаваме напред. Абе, аз май малко подраних. Дали няма да ме таксуват сега? А, не. Прекрасно. Вече имам 462 лева. Страхотно. Скоро може би ще има пари за нов бус. Опаля. Ето я следващата спирка. Тук са малко по-начесто, което е хубаво. Спираме. Отваряме вратите. Който иска слиза, който иска се качва. Така, затваряме и продължаваме напред. Абе, погледнете колко коли има зад мен. Уоу. И все още никой не се е опитал да ме изпревари. Ами, щом ви се кара бавно, карайте си. Този човек, който го виждам в огледалото с очилата, малко ме притеснява. Прича на някакъв таен агент, който ме следи. Оле-ле, тази кола откъде се показва, бе? Въй, тук ми е спирката и трябва да намаля, иначе щях да го изпреваря. Само една жена. То заслужава ли си да спирам за нея? Две жени слизат, една се качва. Събрахме 500 кинта, почти 600 даже. И вече наистина ни остават 2 спирки. А този човек с очилата продължава да се вози при мен. Той ще ме чака до последно. Оп. Спирачки. Така. Една жена има тук. А, всъщност появи се още една. Чудесно. Мале. Половината рейс се изпразни и най-накрая човекът с очилата слезе. За разлика от предният път, сега ще направим някакви пари. Ще видя колко струват рейсчетата и ако видя, че искате да продължа с тази поредица, по-нататък ще си купим и по-хубаво. Оп, тук завиваме наляво. Няма да се... Опа! Защо казах, че имам пари? Отново нямам! През цялото време карах чудесно. И накрая трябваше да се ударя. Този ще го изпреваря. Кара твърде бавно. С Богом, другарио. Ами направо, ако мога, и тези двамата. Така. Оу! Това дори е полиция. Ами... Да се надявам, че няма да ме губят. Добре. Нямаме проблем. Карам със 100. Тук ми е последната спирка, дайте да намалим малко. Ето така. Ето я. Спирачка. И... Спираме напълно. Готови сме. Отваряме вратите. Хората слизат. И аз отново останах без пари. Спечелих 254, а можеше да са тройно повече. Добре, все пак имам 334, което не е толкова зле. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!